Представяме ви новия ни любимец, разтегателен диван тройка Fizi. Той е перфектният вариант между модерен минимализъм и върховно удобство. Вижте тези елегантни дървени крака. Те го правят стабилен, но и в същото време внасят скандинавска топлина, за да стане дома уютен. Но голямата тайна е вътре. За разлика от стандартните дивани, Fizi разполага с покет система от индивидуално пакетирани пружини, вградени в седалката. Това означава, че тялото ви получава перфектна опора във всяка точка, без значение дали ще гледате филм или сте го разпънали за сън. Трансформацията става буквално за секунди, осигурявайки огромна площ за сън от 145 на 190 см. Идеален е за гости или за моментите, в които просто искате да се изтегнете максимално. Изработен е от премиум дамаска, която е едновременно мека и много издръжлива. И най-добрата новина, поддържаме го на склад в този модерен зелен цвят и светло-сиво. Не е необходимо да чакате с месеци, изпращаме го веднага. Може да го намерите в магазините на Мебели Кармен или на carmen.bg.